Уважаеми зрители, отново се връщаме в сутрешния блок на телевизия Алфа за бразвата и обновения декор. Отбелязах вече, че усилията на нашия екип и на нашия програмен директор Мирослав Паскалев, който не е спал много в последните седмици, но пък се погрижи за това да виждате ето тази нова атмосфера. Убеден съм, че тя ще бъде приятна за вас. В новата обаче приятна атмосфера ние отново ще продължим с нашия стил и ще ви показваме истината, без да я захаросваме и без да я променяме. Ще ви дадем възможността да чуете истински анализи и истински коментари. Това, заради което държите на телевизия Алфа, ще бъде, разбира се, тук на своето ниво. А вече при нас е и първият ни събеседник за днешния ден, който ще ни помогне в тази задача, защото тя не е никак лесна, а именно Мика Зайкова. Здравейте, госпожо Зайкова. Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря ви, че приехте поканата и се радваме, че сме заедно тук в студиото. И аз се радвам. За да можем да поговорим по някои въпроси, които доста сериозно касаят българите. Знаете ли, от някои екрани ни обясняват, че живота е прекрасен и всеки момент от небето ще завалят едва ли не розови прасета. Обаче ми се струва, че картината е малко по-различна. Искате ли да започнем от драстичното увеличение на цените? Ами, какво да ви кажа? Ние, нали се стремиме към, да речем, еврозона? Mm-hmm. Само, че проблема... Основният проблем, за да не влезем в еврозоната, е инфлацията и ръста на цените. И за съжаление, нещата не въват в добра посока. Ако през изминалите два месеца, юни и май, нали, нещата бяха се закрепили малко, за съжаление, сега стремително вървиме нагоре. С индекса на потребителските цени, дори и хармонизирания индекс, който всъщност се признава в еврозоната. За разлика от еврозоната, която също не е в добро състояние, трябва да бъдем точни. Така му исках да ви питам на къде сме тръгнали, защото... Да, защото и те не са в добро състояние. Но нашия основен партньор е Германия, а Германия е най-зле от всички. Най-зле от всички. И въпреки всичко, там инфлацията се движи средно между 5,5 и 3, докато в България инфлацията към юли месец е 7,8 и върви нагоре. Вече върви към 8,5. Към 8,5 и ще продължава да върви така, по простата причина, че освен на има нещо, което е нехарактерно за България. През летните месеци, поне това, което произвеждахме, говоря в минало време, защото вече почти не го произвеждаме, а това са плодове, зеленчуци, зърно. Инфлацията се закрепваше, сега нещата върват стремително нагоре. Върват стремително нагоре, защото тук що ни се случи първото лошо нещо? Увеличи се цената на газта. Mm-hmm. И тя вече от 59 лева на мегават час, вече от 1 септември е 63 нещо. Само, че тия 63 нещо не е крайната цена, защото в нея транспорта, всички такси, които се слагат отгоре, въобще не са отчетени. Това е основната цена на газта. Това е първото. Второто лошо нещо, което ще ни се случи от 1 януари 2024 година, за съжаление, е факта, че кой знае защо нашето правителство, нали, не се съобразява с факта, че България е най-бедната страна, че тук са най-ниски доходите. И с най-бедното общество. От Европейски съюз. Кой знае защо иска така в ускорен порядък да мине и да минат и битовите потребители на електрическа енергия на пазарен принцип. Mm-hmm. Извинявайте, идеята беше, нали, това да стане постепенно, като се стартират нещата към 2026 година и да стане постепенно и някъде, нали, когато централите въглишните излезат, а те да излезат 3,3, нали, 2038 година от употреба, тогава
когато вече сме построили ВЕИ-та, водноелектрически централи и новите, най-важното е, новите са почти готови новите части на АЕЦ Козлодуй, чак тогава да се повиши тази цена. За съжаление, това няма да стане. Да. Започват от 2024 година. Аз искам само да ви питам, защо изобщо трябва да става? Защо трябва българските потребители да бъдат хвърлени на нещо, което е буквално антипазарно? Ама, вижте, да, трябва да пазим околната си среда. Но за да стане това, това трябва да стане постепенно и да има мощности, които го заменят. Работата е там, че в момента още ние не сме установили дали можем да замениме руското гориво в АЕЦ с американско. Mm-hmm. Още няма такова нещо, защото това, което искаме да приложим, никъде още не е приложено. Mm-hmm. Разбирате ли? И ние се намираме в един тупик. Освен това, се отказахме от Белене. Кой знае защо? Аз лично не мога да си го обясня защо. Се отказахме от Белене. Ще строим едва нови блока, които няма да бъдат голями, нали? В АЕЦ Козлодуй, но те първа ще се проектират, ще се строят, а това нещо иска поне едно 10 години при нашите срокове на строеж. И дали ще стане, пак никой не знае. Госпожо Зайкова, аз си спомням от малък, че когато казваха по телевизията тези, които костюмираните, които да, много разбираха, казваха, ще затворим блоковете на Козлодуй, обаче ще отворим Белене. Да. После ни казаха, ами няма да правим Белене, обаче ще направим блокове на Козлодуй. Сега и чувам втория разказ на тази история. Да направим. Mm-hmm. Имайте предвид, че така наречените ВЕИ-та, ние не можеш непрекъснато да увеличаваш тия перки. То просто няма как да стане. Това е първо. Второ, това е нещо, което е несигурно. Ти не знаеш дали ще има вятър. Mm-hmm. Да. Второ, не знаеш дали ще имаме вода, за да имаме водна централа. Както знаете, Павече Ира е до никъде. Не знам какво става с тази централа. Така че ние нямаме мощности. Mm-hmm. И ще станеме от... Защото сега в момента, нали, до сега, не сега в момента, но до сега, ние снабявахме цялата Югоизточна Европа с ток. Mm-hmm. Имахме излишък ток. А ще станем от износители в носители, което значително ще скъпи нещата. Как се нарича елит, който превръща държавата си от износител в носител? Трудно ми е да ви отговоря на този въпрос, но искам да ви кажа, че освен увеличаването на електроенергията, ни чака още един сериозен удар. Само преди да сме минали към други, искам да ви питам отново, за да затворим темата. А защо изобщо се налага българския потребител да бъде хвърлен на тази борса? Тук не говорим само за извеждането на нашите енергийни мощности, а защо изобщо обществото ни трябва да бъде хвърлено на тази борса, която, простете, но е антипазарна? Да, така е. Този въпрос и аз го задавам, но никой не ми отговаря. Никой не ми отговаря. Аз имам чувството, че начало на държавата стоят едни хора, първо, които не знаят какво правят. И то е факт. Mm-hmm. Защото ако погледнете, тръгнете до върха от парламента и слезете надолу, ще видите, че хората, които разбират от енергетика, хора, които разбират от, да речем, от вода, хора, които разбират от газ, са много малко. И те са в такива партии, които са, не могат да влияят. Mm-hmm. Нали, те са в БСП, да, има добри специалисти, ДПС, но оттам нататък, продължаване на промяната, там стоят едни хора, които не знаят за какво са там, в парламента, камо ли те са някакви супер специалисти. Нали, аз си изказвам така остро, защото съм била в този парламент, два парламента и знам за какво става въпрос. Така че искам да предупредя вашите зрители, че ни чака още един удар. И това е водата и цената на водата. Значи, средно цената на водата
в следващите 2 години ще нарасне, може би с около 40%. Но специално за София, понеже най-много хора живеят тук, да ги предупредя, че минимум цената на водата ще се повиши с между 22% и 23%. Минимум? Което, да, минимум. От кога се очаква, казвате? Това е защото не се поддържат нашите водни източници. Не се поддържат водните централи. Ами то какво ли се поддържа, извинявайте за израза? Концесиите? Тая държава. За тях много внимават. Да. Какво ли се поддържа, но това са основни, базови неща. Mm-hmm. Това е енергия, това е газ, mm-hmm. това е вода. Тези три неща ще поскъпнат жестоко. Като имате предвид, че все повече стават хората, които произвеждат земеделска продукция, понеже тя е раздробена. Какво направихме? Нали, разбихме големите структури преди 20-30 години, разбихме ги, ама какво създадохме? Отделни парченца и всеки се бори сам. Сега се твърди, забележете, сега се твърди, че с плана за възстановяване, нали, ще се даде акцент на първо на земеделието и второ на по-малките структури. На по-малките структури. Работата е там, че хората не могат да стигнат до тези проекти, защото нямат... отваряме на скоба. Предстоят ни местни избори. Mm-hmm. Само, че 2 години местните структури са оставени на командно дишане. Те нямат средства, нямат пари дори да платят на специалисти, които да им направят проектите. Защото повечето от тези структури са или или общински, или са частни, много малки. И те нямат тази възможност. Няма пари за проекти, а имайте предвид, че в нашия бюджет за 2023 година има там 1,4 милиарда, който е заложен да бъде де-факто третия транш от план за възстановяване. Но този транш няма да дойде и аз мога да се подпиша по това. По проста причина, че няма готови проекти. Да не говорим за конкурси, да не говорим за оборудване. И най-страшното, което е в България, за тия 20-30 години, ние какво направихме? Ние унищожихме промишлеността, унищожихме химията, унищожихме содовото производство. Няма, във Видин вече няма гуми. Абе, големите заводи вече ги няма. Гледката е зловеща във Видин особено. Не само ги унищожихме. Ние задържахме техниката и технологията на тези предприятия, които работят, на тези предприятия, които на нивото на 17-18 година, а т.е. ако няма иновации, ако няма инвестиции, ако няма нови разработки, ако няма дигитализация, ние не можем да мръднем 1 сантиметр напред. Е, тогава ви питам, какво правиме? Какво правиме? Ние, както виждате, на хоризонта не се е задал нито един пряк чувств инвеститор. И кой е той, който ще дойде тук да си вложи парите, да си вложи парите, при положение, че първо няма специалисти, защото младите хора като вас, нали, младите хора като вас, като завършват образованието си, бягат навън. По проста причина, че те тук нито могат да създадат семейство, нито могат да отглеждат деца. Извинявайте, минималната работна заплата колко е сега? 780 лева. Да, мисля, че имаше леко повишение. Обещават ни 933 лева. Да. Тези 933 лева не могат да покрият ръста на цените. Това, което до сега се е случило. Не могат. Имайте предвид, че колегите от КНСБ са сметнали, че за
да може едно семейство да се издържа от три члена, потребват някъде около 2600 лева. Или на един човек да се издържа сам някъде около между 1450 и 1500 лева. Е, аз ви питам, след като средната... А това е прага на оцеляване буквално. Да, след като средната пенсия е 788 лева, а средната работна заплата не може да мине 1000 лева към момента, аз ви питам, как тези млади хора ще гледат деца? Как ще гледат семейство? 75-80% от домакинствата не могат да си плащат редовните сметки. И ако погледнете, да, в България има хора, които имат пари, имат спестявания, но те са 14-15 хиляди души. Това са хора. А тези, които имат малки спестовни сметки, вече отдавна са ги изчерпали, защото те не могат да си плащат ежемесечните сметки. Аз ви казах, между 75-80% не могат да си покриват сметките. Е, питам ви, как тези хора ще се издържат, като имате предвид, че някъде ако, нали, по официални данни, 442 хиляди взимат минималната заплата, но те са много повече. Ако преди нещо се плащаше под масата, нали, и имаше някакви тъмни пари, сега тези пари ги няма, защото самите бизнесмени са в много тежка ситуация. Няколко пъти обаче споменахте плана за възстановяване. Да. И аз като повечето българи, понеже само чуваме плана за възстановяване, вече май забравихме от какво се възстановяваме. Защо тръгна плана за възстановяване? Може ли само да припомним? Ами, дали не беше във връзка с... Значи там, според план за възстановяване, има 13 милиарда. От тия 13 милиарда обаче ние трябва да сме готови с проектите до 2026 година. Ама точно това искам да ви питам. Да. Това възстановяване не трябваше ли да бъде заради затварянето на економиката, затварянето на хората въобще след идването на пандемията, както ние тук я наричаме? Да, така трябваше да бъде, ама нищо такова не се случи. Не бяха ли основно ударени най-обикновените хора, всички работещи хора, в резултат на онова затваряне тогава? Не само това. Тогава аз питам какви проекти? Да, нали, ако си спомняте... Защо трябва да приемаме закони? Това е абсолютен политически рекет, за да може те да ни изпратят някакви пари, с които да се възстановим от това, че се затворихме, а накрая искат и да пишем и проекти. Да. Аз не разбирам. Не е само това. Не разбирам какво точно се случва. Разберете, че ние изоставаме жестоко. Аз ви казах, нашето ниво на техники и технологията по умишлеността изостава. Изостава некъде с 17-18% вече назад. Нали, основно по умишлеността. Горе-долу някакви услуги, само че таксите за услугите и таксите за банките растат ежедневно. Растат ежедневно и това спъва развитието дори и на услугите. Само ще ви обясня. Ние имаме ръст на инфлацията най-висок, някъде около 10%, да речем, в ресторантьорството. Само че ако си спомняте, ние махнахме ДДС-то, нали? Да. Махнахме. Е, какво се случи? Случи ли се нещо? Ние махнахме ДДС-то без да поевтинеят услугите в ресторантьорския и хотелския бизнес. Те си дигнаха цените. Не само това. Дигат се цените за медицинските услуги. Човек не може... Каква здравноосигурителна система имаме, след като ти не можеш да идеш на лекар без да си платиш? Вече от 2024 година първоначалният преглед ще струва 40 лева. Нали, от него част ще плаща здравната каса, а обаче твоите 4 лева и 50 стотинки се дигнаха на 10 лева и 50 стотинки и сигурно от 2024 година ще станат 20 лева. Като пенсионер нямаш пари да си купиш едно кисело мляко, как ще си платиш първичния преглед? И хората почват да боледуват масово, защото не ходят на лекар. Защото се лекуват по бабешки,
защото си купуват там някакви парацетамоли и си мислят, че с това ще се излекуват. Извинявайте, обаче състоянието на здравната ни осигурителна система е плачевно. И то, това най-вече, нали, профилактиката, която трябва да бъде най-силна. Защото ако профилактиката е добра, болничното лечение е облегчено. Но не само здравеопазване. Ами, повишават се таксите за университети, за частните училища. А какво качество на образованието имаме? Може ли в Пловдив, който е втория по големина град, да има цели училища, които имат двойки по математика и по български? Тези неграмотни деца, които излизат от университет, от гимназия, стават студенти, а утре ще станат депутати. Е, какво правим? Значи, ние съзнателно простачваме нацията, което е страшно. Направо е страшно. И то от доста време. Моля? От доста време продължава този процес. Това продължава вече 20 години. То не е от вчера. То не е от вчера. И имам чувство, че се прави нарочно. Най-древната нация тук, в Европейския парламент, да стигне до това ниво, това е просто безобразие. Така че искам да ви кажа, че където и да бръкнеш, все не е добре. Тоест, ние, нито банките, нито образованието, нито здравеопазването, а да не говорим за услугите, да не говорим за това, че частния бизнес просто се задъхва. Се задъхва от натиска, който се упражнява и от там сенчестите структури върху тях и от самата държава. И от самата, да не говорим за политическа. Като гледаме последните месеци, то всъщност обаче отново с всичките тези 30 години, не се ли сляха много понятията за сенчесто, за държава? Ама то, вече няма разлика. Не виждате ли, че идва Божков да оправя политическите лидери и да говори неща, които са много неприятни, не само за слуха, а и за цялото управление на държавата. Цялата ли тази картина, понеже споменахте здравеопазването, ние днес ще говорим още за здравеопазването и по-нататък, но това ли е причината за начина, по който изглежда тази система? Това не е здравеопазване, то вече не е болнолечение, но вие как виждате? Вижте, здравеопазването и образованието са базата на нацията. Базата на нацията. Ние ако простачим нацията и тя е болна, какво чакаме? И за това в България вече преобладават пенсионерите. За това и много хора над 70 години продължават да работят, защото независимо от това, че увеличават. Номера е не да увеличаваш минималната работна заплата административно и да увеличаваш пенсиите ми административно. Фактически ситуацията е такава. Трябва да създадеш условия, т.е. да има инвестиции, да има иновации, да има дигитализация, нали, да се развиват отделните, нали, сектори на народното стопанство, за да може да се дигат и заплатите, и пенсиите, но да се дигат благодарение на по-високи постижения. Благодарение на това, че ние имаме, продаваме стоки и услуги с висока добавена стойност. А всъщност какво се случва? Нашия износ намалява драстично, в пъти. Там ли е решението? Не. Къде точно се намира решението в целият този баланс? Се увеличава и е безконтролен. Безконтролен. Значи, ние, разберете, ако ние имаме развита енергетика, ако ние имаме правилно развито водно стопанство, ако имаме възможност да купуваме ефтин газ, а ние какво правим? Добре, ще направят дерогацията сега с Росенец, нали? Защо трябва да се отказваме от ефтиния петрол и да купуваме скъп? И да купуваме станки? Защото а как ще стане течнения,
течения, ние газ винаги е по-скъп от този, който тече от тръбата. Как ти да го сметаш, все е така. Все е така. Е, той се вози с танкери, които имат дизел, да не говорим и за горивата, които постепенно тръгват нагоре. Не само, госпожо Зайкова, вие знаете, че ако ще ги прекарваме с танкери, те ще трябва да минат през Босфора, нали така? Ма не, не само през Босфора. Те трябва да минат през инсталации, която да направи оттечнение, газ, газ. Разбира това се. Струва пари. Да и след това трябва да мине по тръба, която също струва пари, и чак тук тогава да дойде тук. Когато, но вече, разбирате ли, вредното не за само за България, за целия свят е дем, нали, разделението на света. Това е много вредно. Но знаете ли защо? Защото за наше съжаление основните суровини, материали и резервни части вече са оттатък. Защото а и Америка, и Европа решиха, че ефтия китайски труд нали, ще им дойде добре и изнесоха много заводи в Китай, които произвеждат важни резервни части и за компютрите, и за цялата дигитална система. А това е едно на ръка. Второ, суровините и материалите не са тук в Европа. Около 40% от всички суровини на света се намират в Русия. А и това рязко прекъсване и войната, която аз съм като жена, майка и баба, съм против всякаква война. Но войната направи голяма беля. Безспорно е така и много съжалявам за това, че остават само няколко минути до края на нашия разговор. Ами си иска да ви питам още за много-много неща. Споменахте, имаме още да си споменахте, не, имаме още няколко минути, но го отбелязвам. Да. Споменахте бюджетът за 2023, който малко за малко да бъде гласуван заедно с бюджета за 2024. Това е пълна порнография, извинявайте за израза. Не, понеже говорихме за качественото. За израза. Най-страшното, знаете ли, което в бюджета в 2023 година, че 85 милиарда капиталови разходи отиват по предназначение. Знаете ли, че от тия 8,5 милиарда само 100 милиона са отишли по предназначение. Останалите го разпиляхме. Почнахме да раздаваме пари на калпак, нали? И останалото го разпиляхме. А защото когато това са капиталови разходи, и тъй като няма други, просто не се виждат други инвестиционни разходи на хоризонта, това е единствения ресурс, който бихме могли да използваме поне за държавните предприятия, ние го разпиляхме. И като го разпиляхме, какво направихме? Няма да има възвръщаемост. Няма да дойдат следващи траншове от плана за възстановяване. И аз съм готова да ви се подпиша, че в края на годината тия 1,4 милиарда, които нали, ще дойдат, трябва да дойдат в бюджета и там са разчетени, те няма да дойдат. Не само това, а виждате, че вече бюджетът е на дефицит. Той не се ли провали вече? Моля? Не се ли провали всъщност така бюджета? Да, провали се на дефицит. Ама не е на дефицит 100 милиона, защото предните два месеца имам излишък 400 и близо 500, 447 милиона. Като прибавиш още 100 милиона, излизат 550 милиона. Госпожо Зайкова, къде са ни капиталовите разходи? Къде ни е събираемостта? Ами, не виждате ли, че каквото го правим, не го правим и читаво. Нали, ние сме страна през голям транспортен нали, коридор. А нямаме пътища. Един от най-големите. Нямаме магистрали. Ние се намираме на най-голямата съпътна граница. И то не е читаво. И то не е читаво. Така че имаме да започваме нещата от начало. Само че за да стане от начало, трябва да дойдат хора, които първо да не крадат, нали? Да не крадат, да намалиме то корупцията, че няма да изчезне, ама поне да я снижиме, да понесим и граници и най-вече да всички капиталови разходи да отиват по предназначение. По предназначение. Дори и конкурсите, които провеждат и те са, да ви кажа, изкористени.
и ти не знаеш кой стои. Ето сега, наскоро прочетох, че имало там една групичка от фирми, които са близки до Кирил и Асен, и всичко се дава на тях. Ама те могат ли го? Не могат ли го? Могат ли да го поемат? Това никой не пита. И за съжаление, господин Борисов трябва да се стегне и малко да вземе участие. Не знам дали ще стане така наречената ротация. Нямам представа дали ще стане. Ама те окупираха всичко. Дори изолираха Идея България. Идея България. И те нямат кой знае какво участие. Те, значи може би разчитат на друго. Са всички, а те са едни момчета, които не знаят за какво са там. Честно да ви кажа. Дали не разчитат на нещо друго? Дали не виждат властта по някакъв друг начин? Дали на това не се дължи поведението на Борисов, на Да България и на всички, за които говорят? Ама не виждате ли, че си говорят през вас, през журналистите? Ама така не се управлява държава, извинете. Ма може да си говорят през вас. Те трябва да се виждат, да си съгласуват нещата. А всъщност, де-факто, истинският премиер за мен е Асен. Всъщност, като погледна само образно... Най-важното е не, че е той. Ако той го можеше, няма лошо. Само, че той не може да се справи с финансите, камо ли да се справи с цялата държава. Ами той май се опитва да прикрие всичко това, което се случва, защото политиката на Борисов през последните 12 години беше всичко обратно на това, за което говорите. И за намаляване на кражбите, и на корупцията. Абе така. Не само последните 30 години вървиме назад. Последните 30 години, къде бехме? 90-89 година, петата държава, нали, в Европа по ръст, по развитие, а сега къде сме? Сега сме на 62-ро място от 64 държави. Ето там сме. Разбирате ли? Това е просто кошмар. Но пък елита се върна в партийния дом. Май само той се връща някъде. Какво да ви кажа? Имам чувство, че тази сграда е прокълната, честно да ви кажа. Аз не знам дали от сградата. Не знам дали е така, ама нещо, което наистина успяха да направят, е вас, журналистите, така да ви отделят малко, много-много да не питат. Да, като че ли май само това постигат, обаче пък поне ще бъдат заобиколени от символите и образите на своите освен родители и добре позната среда. Абе, не знам символи или образи. Работата е там, че онази сграда е сграда с традиции. Сграда, в която са заседавали големи имена. Големи имена. А сега тук кой? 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 Виждате ли? Първия ден, който влезеха, ми те щеха да си споизадат. Видяхте и какъв език държат. Може ли народен представител да говори по такъв начин? Може, явно може. Може и говори. Аз пък много ви благодаря, госпожо Зайкова, за този разговор. Много благодаря и за честните отговори, които получихме. Надявам се пак да се видим, защото имаме много да си говорим. Определено, има много теми, които останаха и ще ги довършим в следващ наш разговор. Благодаря ви отново. Убеден съм, че е било доста полезно за нашите зрители да разберат все пак какво ни очаква, защото явно няма да го чуят от новата стара сграда или както го чувствате, уважаеми зрители. Да, ясно. Останете обаче с нас, защото ние ще направим съвсем кратко прекъсване и след минути в студиото влиза доцент Атанас Мангъров и ще продължим с интересните разговори.